Здравейте, аз съм Нарекар и днес ще ви говоря за какви промени очакват в Hearthstone за бъдеще. В кратко видео, пуснато през седмицата, leading game дизайнера Бен Брод оповести промени в Play Mode в Hearthstone. Тези промени се изразяват в два различни формата, които ще имаме възможност да играем, като един се казва Wild, другия се казва Standard. В единия формат няма да има ограничение на какви карти използваме и ще могат да се използват всички карти от цялата колекция, докато в стандарт формата, който ще е новият, ще включва Basic, Classic карти и картите от последните две години, изкарани чрез експанжени или адвенчери. Също така, Blizzard повестиха, че с тези нови промени ще имаме нужда от нови дек слотове, за да може да играем с всички възможни декове, да имаме по-добър експириенс в играта и съответно ще получим още 9 дек слота, които ще бъдат добавени към гейм менюто. Стандарт формата ще бъде част от World Championship и този формат ще се използва на всички официални турнири за в бъдеще. Така Blizzard искат да направят играта много по-разчупена и много по-приятна за игра. Също така, с стандарт формата ще претърпят промени част от старите карти, като те готвят, така да се каже, преразглеждане на старите карти и промени по тях. Целта на всички тези промени, според Бен Брод, е новите играчи да нямат нужда да прескачат през 3 експанжена карти и 3 адвенчера, за да могат да бъдат в състезателна способност с всички играчи, които играят много по-отдавна играта. И тези промени ще целят играта да бъде първо по-достъпна и второ много по-интересна като усещане за всеки играч. Казано така, всички други спекулации, които се пишат и се четат, са само въпрос на гледна точка на всеки човек по-отделно. И аз бих препоръчал на всеки един от нас да изчака, докато Blizzard обявят официалните промени и да се наслади на това, каквото ще бъде Hearthstone за в бъдеще. Аз бях Нарегар и това бяха промените в Hearthstone обявени през тази седмица.